Здравейте хора, днес направих нещо балансирано с ножове. Всеки се натиска и сега като сложи чашата няма да падне. Сега да ви покажа ли как се прави? Айде ще ви покажа. Първо взимам единия нож и го поставям така. Втория нож го слагам и този нож подпирам върху този нож. Държа по средата и този нож подпъхвам под този, но отива над другия. Така всеки нож се натиска върху другия нож и се опорват. Колкото и да натискам, няма никога да падне. А вижте какво става, ако го направим грешно. Да удалечим малко чашите. И всеки нож да се докосне така. Не става. Да ги доближим малко. И сега. И с малки триъгълниците не може да стане, така че отново да ви покажа. Така, така, подпора отгоре. Така става, това се опира отгоре. Другото отива под това и над това. Защото това е много яко, ама сериозно. Мога да сложа цяло така наотгоре. Мам да го направя ли? Значи ако падне... Няма. Гарантираш ли, че няма да падне? Не гарантирам, тук ще да падне. Айде нещо, което да не е пълно с течност. Леле божичко. Добре. Това е нещо издържа. Триъгълници. Знаете ли, че триъгълниците са най-силните, много силни форми? По-силни са от кръга, от краката и от всичко. Добре. Пожелай приятна вечер. Приятна вечер.